Здравейте, Васил Лагуна съм и съм баща на Калоян. Здравейте, аз казвам Даяна Лагуна и съм майката на Калоян. Най-много ми харесва четенето с папагал Нортън. Здравейте, аз съм Надежда Гергова и съм майка на Дара Демиерова. Най-забавното нещо, което правим в часовете е да учим нови думи с героите от учебниците ни Перикли, Бени и Фифи. Аз винаги се справя с домашните и винаги успявам да си ги напиша. Английският език ми е полезен, защото общувам с други деца от други градове и държави. Хода на училище, понякога на английски, понякога на карате и е супер там. Научавам много нови неща. Калоян започна да посещава Британика още преди година, когато беше на 6. Паралелно с опознаването на българския език, четенето, писането, той започна да изучава и английски език. Това го направи дори по-уверен. Той директно от училище идва тук, 2 пъти седмично, много се забавлява и наистина се чувства много добре. Намерил е приятели, много харесва учителката си, имат много хубава връзка. И папагала Нортън също. И папагала Нортън. Всъщност смятам, че колкото по-рано започне дете да изучава език, толкова по-лесно го усвоява. Чрез часовете по английски тук в Британика той малко свикна и с динамиката в училище, където трябва да седи, да слуша, да внимава, да възприема, да учи и в една така по-близка до училищната среда да трупа знания. Дара е вече първи клас от тази година и се чувства много уверена. Успява да съчетава учебните си ангажименти и посещенията в Британика. Идва с голямо удоволствие, нетърпелива е, бърза да си напише дори след курса домашните. Разказва ми с въодушевление и съчетава учебния процес в първи клас заедно с уроците тук. Деня ми мина първо, като станах, закусих, отидох на училище и после дойдох тук, за да съм на време за английския. Оставам и свободно време за игра. В това свободно време или хода на гимнастика, или си рисувам вкъщи. Забелязах, че е много полезно това, че посещава занятията тук, защото в първи клас тя е концентрирана, може да издържи, да седи на чин, да внимава, да дигне ръка. Има едни вече изградени навици, които освен в детската градина и в класа Британика се изградиха през тези години. Мечтая да стана известна гимнастичка. Мечтая да науча много неща. Британика е много хубаво.